Сега си тръгвам на дъжд. Ау, брат ми. Повече пъти ще снимаме, защото по-добре се вижда. По Александър Малинов, както винаги, пак има задръстване и в двете посоки. Добре, че имаме добър шофьор. Не ни трябва ти предпазни колани. Може спокойно и да заспа. Като каза, толкова спокойно се чувствам, когато нашия шофьор Това е казва. голям комплимент на мен. Аз принципно не при всеки се качвам да се воза и не при всеки ми е спокойно. Предаванията господари на ефира бързо минаха. Тази вечер пак ще ме дават папир. Няма само теб да те дават, те го и двамата. такъв. Ще Ни дават двамата, а другата седмица по 5 и по 4 предавания ще снимаме. Явно ще снимаме и за напред предавания. Поне на този телефон няма значение колко време ще снимаш, докато имаш памет, снимаш. Имаме достатъчно памет. Това не е голямо за движение. Да, всъщност шофьорството е право, че няма голямо задръстване, бързо се изнасяме. Ето го. Да. И на тъмно навлеза на ХМС. Нещо да кажете за впечатлението от тези предавания, които снимахме сега двете. Последно, повече ми хареса. На мен също по-ми хареса второто. Нека през... не е закъсал. Не знам защо беше спрял точно на завоя. И бавно се изнася. Мале, некъв е отпред, какво прави това малум? Не знам дали добре се вижда, но явно има закъсала кола напред. Не, явно има задръстване. Баси задръстването не може да се изнесат от тук ли? Опитваме се да гледаме горе на Цариградско, обаче ето един хитрец се изнесе. Разминава всички чакащи. Абсолютно. То затова и някои правят катастрофи повече. От необходимото. И колите им са в ремонт. Макар че тази бензиностанция ОМВ на печатницата не се е поставили на най-хубавото място, защото излизането става точно от тук. Център. При положение, че от тук се изнасят рейсови коли от младост и е много неблагоприятен. Като бе, браче. Не мога кара с дъжда тръгнали с коли, бе, браче. Да, и в случая дори на Цариградско виждам, че няма задръстване толкова. Или май има. Или просто са нескопосани да се изнесат. Не, явно има по Цариградско. Оттам идва проблема. Май ще направя обратен и ще мина долу през Дружба, да ти кажа. Като гледам тук какъв разлик. Да. Това не е лоша идея, просто на Цариградско е някакъв ад. Задръстване сигурно има от Орлов мост до печатницата. Голям ад е. Как се виждаш? Тук си и надясно. Да, ама как ще се върна през Дружба? Къде ще се въртим направо? Тук може да се извъртиш, да се изнесеш по 8-4 и по пътя, където си минаваме вчера. Където от младост и ще излезеш на кръговото. Може и така, то така е най-удобно, и че пак трябва да се въртиш. Това е, значи нямаш друг път. От тук и по 8-4 през Макдоналдс.
Тая не знае на къде Не, върви, тя момичето правилно на пешеходната пътека да пресече. Защото пешеходната пътека е там. но пък е и права. Много правилно ме поправи шофьора. Тя да си е по-сигурна за живота, да си пресече на пешеходна пътека, нищо, че и там няма гаранция от нашите шофьори. Но специално Аз искам от тук надолу през дружбата. няма как, отиваш нагоре. Къде ще обърнеш? От тук надясно. По 8-4? И ми по 8-4. Няма къде да извъртиш за дружба. Просто това е единствения път удобен в момента. Да, прав. Но няма много голямо. Тук поне до 40 км няма да е толкова зле. Да, ще спестиме. Но на този шофьор трябва да му дадат и награда за как да се изразе най-правилно. Моля ви. За най-добър шофьор. Наистина много добре кара. Има и още един претендент за добър шофьор, той обаче кара такси. При тях двамата спокойно се воза. Да не се страхувам, че ще ме отрепат някъде. Който вода спокойно. Да, светофара. Те май и други са се изнесли от тук. Гледам. Да, други. Дай ако обичаш огън, че да се разкова. Ами точно, в момента не е много удобно. Каза сме да бъркам в задния джоб. Може да светнеш малко, за да те види. Аз успях най-после да го изкарам. Днеска определено не е в вчерашното настроение. Може би наистина е денят. Може би и денят е такъв, защото и на мен миналия път ми беше по-забавно на снимките, отколкото сега. Това е, прибираме се. От това кръстовище насам, пътя вече сте го виждали. Няма смисъл да ви обяснявам. Макдоналдса отдясно. Пък как се изнесва, ама ще я видите. Направо в платното. Въобще не и пука, че не могат да минат колите. Вчера заредихме и в ОМВ, което сега ще видим също. Да, клипът сега точно преди да влезнем в него. Да, вчерашния клип спря точно преди да влезнем на бензиностанцията да заредим гориво, така че сега поне видяхте и бензиностанцията. И с това приключва нашето включване. Очаквайте нови и надявам се по-забавни. Следващата седмица. Чао!